pet lives! Ai lărlie rabătă pe storii! Ai pe coacea liște, victe mene, ia ce mică gore! Vie dal crpă, vie gaci, vie maița! Шо им правиш мобет на овие цел? Зошто би шо? Абе, бега тая ме гони го. Те, знаеш колко доста да ни овай, разбираш? Зошто? Е, па доти. Две години му дужам и ляд до евро, разбираш, на главата ми се качи. Уу, безобразие. Гони ги со комшия да си немаш работа, аз топат съм ти кажал, разбираш. Слушай, шо? Май шо те викна я? Шо? Ево го първи май ближе. Шо, шо? Шо правим, треба да се организираме, че одиме ли, но одиме ли? Какво ден, бе, ти днес? Шо ти е тебе, бе? Шо? Абе, какво е първо? Моля, ти си е пенси диносаурус. Това е комунярски празник, първо. Шо е битно, бе, битно не се работи и че одиме негде, шо... Ца си разбираш, не можем, брат, да одам. Бабата не ми е ярна, иш на жена ми, майка й. Не бива. Дек сакаш да одиме, бе, дека. Шо има, бе, я не те терам да одиме, скари да правим, па да се усмрдиме. Уше скари да правиме, скари, най, не дам чора, бе, шо. Шо ти идеме негде, странска дестинация, се прошедме. Шо ако не ярам, бе, со авион, одиме, со авион се врачаме. Абе, ости, бе, тако, да со авион, шо, ама не е час да има евчи име, у Израел шо ти идеме, бе. Знаеш колко убави тури има за Израел, не си свесен, бе. Абе, каков Израел, море, кидаме тамо, не е арна жената, може да умре тамо, шо ке правам после тамо, разбираш колко е дори шо. Па шо се, ако било така пишано, се шо да правим е, тамо? Па шо, де ке носам тамо, разбираш, нема ти. Слушай, Израел, шо? Ако умре да. Тамо, и шо? Сега донесеме тук, сега ти кошта, 5000-6000 евро може да евро. От дека пари, бе, разбираш, да, бе. Но много тамо че аз закопам, бе, ти Израел, света земя, кой не че да биде тамо там, закопан? Да, закопам, бе. У Израел 150 евро, ти кошта, тоа нищо повече да закопаме тамо, бе. Ти си ненормален, ти от башо ти е света земя, ти чуял ли си приказката за тамо, разбираш? Шо? Пред 2000 години, некой умрел, закопале го и по 3 дена възкресла, разбираш. Бре! Капетайц!